Приемам вината изцяло и не се оправдавам. Но вече не съм същият. Станах друг човек и действително се промених. Нарича се да се поучиш от грешките си. Това, че днес си тук и поемаш вината, това говори много добре за теб. Да, но не променя нищо. Винаги сте казвали, че действията си имат последствия. Аз сега плащам за своите. Лоренсо, моля те, не се измъчвай. Дай малко време на брат си и той ще ти прости. Как без подготовка? Нали се подготвяхме, тренирахме и загубихме заради Габо? Помислих, че са ни чули. Да, говориха за мача срещу скорпионите. Омръзна ми всички да ме гледат накриво. А аз не съм единственият виновен. След като се събрахме всички, ще ви кажа. Помните ли мача с ятаганите? Да. Да. Смятам, че не е честно един отбор, който полага такива усилия на терена, да няма средства за екипи. Предлагам да подарим фланелки на ятаганите. Нашите? Не. Не, Лукас. Не. Какво, Лукас? Идеята е да съберем пари и да им купим. Много добра идея. Да, но проблемът е, че са много скъпи. Затова ми е нужна помощта ви за събирането на парите. Откъде знаеш кога съм получила съобщението? На теб не съм ти казвала нищо. Аз ти го изпратих. Какво? Да, Мартина, аз изпратих съобщението. Прости ми, знам, че е ужасно, но мислих, че по този начин ще помогна на Габо. По-късно говорихме с Мартин да направи нещо по въпроса. Значи, Мартин е започнал плана си преди да го помолите за помощ. Какво? Рики, Мартин ви е използвал. И какво да правя с нея? Това вече не мога да ти кажа. Ей! Рикардо, какво ти става? Какво ми става ли? Ти ни излъга. Топката ми трябва. Дай ми я. А, искаш ли я? Върви да си я вземаш. Ти си казал на Габо, че баща му е умрял. Какво? Разбрахме каква глупост е направила, скривайки от Габо истината, че Диего му е баща. Твоята версия беше съвсем различна. Сега разбираме защо беше толкова ядосан. Вие май забравяте с кого говорите. Не. Лоренсо Гевара не е длъжен да дава обяснение на никого. Не. Играта се промени, Лоренсо. Преди, може и да си успявал да се налагаш като големия Лоренсо Гевара. Но ние загубихме мача на полуфинала заради проблема между теб и Габо. Капитане, дължиш обяснение на всички ни. Помогнал си на Мартин? Да. Изпратих съобщение на Лоренсо и Мартина, докато Мартин е с тях, за да спрат да се съмняват в него. Рики, ти ме излага! Деде, нищо ли не знаеше? Аз знаех, че Мартин изпраща съобщение на Мартина, но не знаех, че Рики му помага. Деде не беше съгласен, затова не му казах нищо. Не мога да повярвам. Прости ми, брате. Няма какво да прощавам. И аз имам вина за това. Ако бях послушал съмненията ви, нямаше да се стигне до тук. Никога. Ето защо взех решение. Няма да ти простия. Не искам да имам нищо общо с теб. Не искам да живея с теб, нито ще бъда твой приятел. Но няма да позволя това да засегне отбора. Затова, когато сме на терена, ще играем все едно няма нищо. Момчета, искам да ви кажа нещо. Чух какво каза за Хулиан. Това не е твоя работа. Слушай, ти имаш проблем с Хулиан, а аз с Габриел. Двата проблема може да се решат заедно. Не те познавам. Моля те да ме изслушаш. Ако след това прецениш, че не можем да работим заедно, ще си тръгна и ще забравим всичко. Не знах, че си тук. Дойдох да си взема багажа. Защо Франциско ти предложи да се пренесеш от тях ли? Не. Заминавам за Мексико. Какво? Кога? Много скоро. Не мога, отношенията ни са обтегнати, а и не искам да говоря с него. И какво тогава, искаш да си върви ли? Не, но трябва да има друг начин. А и защо ще слуша мен? Лоренсо изпитва вина към теб. Нека го използваме в наша полза. Не ми се обяснявай.
Видях как влезе за топката. Това не беше случайно. Да, но не беше толкова сериозно. Нима, наложи се да ви разтърват? Защото провеличават. С Хулиан имаме различно виждане за играта. Това не е ваш проблем. Тук сте да правите каквото аз кажа. На когото не му харесва, вън. Добре, този път започнах аз, но Хулиан ме предизвика. Хулиан никога не е правил проблеми. Ти си виновен и това не е единственият път. Знаем, че си конфликтен. Добре, тренер, ще се променя. Слушай, Камило, не се ли промениш? Ще трябва да избирам между вас. И в такъв случай ще избера Хулиан. Лорензо! Моя! Удари го много лошо! Много ме боли гърбът. Гърбът ми... Какво стана? Хулиан се контузи. Мил, какво стана? Сигурна ли си? Добре. Прегледали са записа и потвърждават, че никой не е бутал Мартин. Така че... Загубих един живот. Отборът ти загуби, съжалявам. Вие продължавате напред. Е? Всичко е наред. Сега е твой ред. Не е нужно да ми го напомняш. Ясно ми е. Какво стана? Щупи ли му нещо? Чак толкова не успях, но най-вероятно доста време няма да може да тренира. Надявам се да е достатъчно. Добра работа. Остави останалото на мен. Габриел Морети. Времето ти в Соколите свърши. Всички се занимават с футбол, като нас. Моля те, заведи ме. Какво? Да, щом има момичета, значи и аз мога да участвам. Не знам дали ще мога. Влизането е доста трудно, но ще се опитам да разбера нещо. Благодаря ти. Здравейте. Защото бях ядосан. Извинете. Да не би случайно да говорите за тази топка? Да, за същата. Това е уникална топка. Да, да, прекрасна е. И? Стига, момчета. Знам, че има връзка с това, което сте показали на Мадео. Моля? Не се правете на ударени. За какво служи? Ами тя е... Тя е от една игра, Вито. Нова игра. Моля? Ами да. Ако решиш ребуса, печелиш такава топка. Ние познахме и спечелихме. Да. Много сме умни. Точно така, приятел. Вито, деде, казва истината. А може ли вече да вземем топката? Моля те. Благодаря. Още нещо, момчета. Какво правехте тук долу сами, без Самадео? Знаете, че не е позволено. Ами ние... Показателите на деде за точност са много ниски и ние му помагаме. Да, наистина, горкичкият. Но няма да се повтори, разбира се. Надявам се. Но как върви? Много добре. Ресенде е уговорен, останалите гости по-лесно ще ги убедим. Добре, мога да се обадя на онова момче. Не, не се обаждай на никого, аз ще се погрижа. Какво има? Станал си друг човек. Как така друг? Да, променен си, виждаш ми се по-уверен, проактивен, като... Лидер. Да, би могло да се каже, да. Благодаря, Хокин. Това е пътят към целта. Която е да оставя резервната скамейка и да стана титуляр веднъж завинаги. Габо, ще бъдеш ли новият номер 10 на Орлите? Да заместя Хулиан, не мога да го направя. Не се ядосвай, сине. Просто ти направих предложение. Аз съм Сокол. Как може да искаш подобно нещо от мен? Да, знам. Но нали си спомняте мача с стражите? Ако не беше... Ако не беше Диего Гевара, нямаше да стигнем, да. Да. Дължа му услуга. Да, така е. Прав е. Въпросът по-скоро е... Какво си готов да направиш, за да станеш шампион? Каквото е необходимо. Отлично! Това е отговорът на човек, който е решен да победи. Затова ти се обадих, защото знам, че ще ми помогнеш. И какво трябва да правя? Искам отново да станеш най-добрият приятел на Габо. Проведох дълъг разговор с Лоренсо и той има нещо да ви каже. Знам, че ми нямате доверие и сте прави. Извърших непростима грешка. Затова взех решение.
Може би не е най-доброто за мен, но със сигурност е най-доброто за отбора. За Соколи.